Можем ли обаче да говорим за такива епически битки, за каквито четяхме в учебниците преди 10 ноември 1989 година? За истински битки, това ми е първият въпрос. И вторият ми въпрос е, имаме ли сведения, освен за единични случаи, убит постове войник или така нататък, за сражения говоря за сражения, сериозни, с немската армия? Т.е. срещу немски войници тук. На мен единственото, което ми е известно, е нападението на Рило-Пирински отряд на ранените. Жабокрек, да. Които всъщност са ранени войници, които те са избити всички. 21 войници. Това е за единствената, поне това, което на мен ми е известно за директен сблъсък на българското партизанско движение. Аз не знам за какъв сблъсък е ставало дума, след като всички немски войници са избити, а няма нито един ранен партизанин. Дори, т.е. очевидно битка е нямало. Погледнато от тази гледна точка. Това е много, наистина е съмнително. Това е едно грозно криминално деяние, ако трябва да кажем, защото те преди това спират автобуса от Рилския манастир за Дупница, свалят там на гранатоид шефа, който се вози с дъщерята, изнасилват я нея, убиват ги двамата, запалват автобуса, ограбват пътниците и избиват и тези 20 германци в така. Но разбира се, партизанското движение не е само това. Нали? Но е и това. Битки, сражения и смърт. Само да допълня доцент Груев, аз знам за още няколко случая, което партизани се сблъскват с германци. В смисъл, нападат радиостанциите, има такива подвижни радиостанции. Има няколко такива случаи. Разбира се, това при Жабокрек е най-голямата такава известна акция, която очевидно е преекспонирана, но има и други. Вярно, че са няколко на брой, не са кой знае колко много, но има и такива. Сега, ако трябва да говорим за битки, това е, разбира се, след 9 септември всичко е направено на грандиозни битки. Сега, ако можем да споменем за няколко такива аз не би го нарекал даже битка. Той е по-ярък такъв сблъсък. Те са известни. Битката при Балван. Батулия. То при Батулия няма и кой знае колко битка, защото ги изненадват партизаните. И те не отвръщат и много сериозно така на огъня, но има няколко такива по-ясни сблъсъка. Примерно това наистина краят на Антони Иванов, въпреки че той е така поредица от сблъсъци. Унищожаването на отряда. Унищожаването на отряда. Това не е битка в крайна къща. Да. То е поредица от сблъсъци, така с полиция и жандармерия.